Аз съм от Бургас и още като дете съм идвал тук и ето в тази къща съм спал и тогава ми хрумна и историята, началото на историята. За мен място е свързано с хора от екипа и конкретно работа по филма и сега изведнъж съм малко... не знам къде съм още. Но естествено е супер преживяване да самия филм да се прожектира тук. There's a monastery. You can spend the night there if you want. Само две. Филмът беше много хубав. Под открито небе, сред такава обстановка, много приятно беше. Само да беше малко по-топло. Мога да поздравя всички, които са участвали и най-вече Камен Калев.